Здравейте, хора! Днес, както сте разбрали от заглавието, ще си говорим за училището. Това обяснява всички тези неща, които участват в клипа. Надявам се да ви хареса, ако е така, палец нагоре. Чао и приятно гледане! Следващия тип са прекалено амбициозните ученици. О, теста! О, не! Има 5,83! Мама ще ме убие! Я, теста. Шестица, както винаги. Добре, че преписах. Да, за тези ви говорех. Тези, които винаги имат шестици, а целият клас знае, че са преписвали. Това, което ще кажа, се отнася по принцип за по-големите, макар че има деца на моята възраст, на 14 години, които го правят това нещо. Ало, какво правиш, бе? Да, и аз съм добре, между другото. Слушай сега, нали знаеш, че тая Ивчето прави купон днес? Да, значи слушай сега, взимаш 10-15 човека и отиваме. Ще си сипим купончето на тая. Направо не знам. Добре, айде муцка, чао! И следващия вариант, който по принцип става... Да, говоря по дистанционно. Става при момчетата. Ало, братчет, къде си, бе? Въобще не ме интересува къде си, бе. Идвай веднага тук, бе. Айде, идвай. След казвам, тази не завърши, стъжи ми душичка. Ало, муцка, къде сте, бе? Къде? Виждам те, хайде, идвай. Да, и този тип хора, когато се преберат от купона, са нещо като това. Математика ли? Да, гледай работата. Размазахме се, брат, бе. Какво това? Каква математика, какви 5 лева, бе? Какви ученици, бе, госпожо? Аз не съм идвал на училище от 3 месеца. Така, готово с маникюрчето. Така. Чакай да си направя едно селфи. Госпожо, моля ви се, бе! Да, пише тука. Чакайте се. Или пък това, което много ученици правят. Да, госпожо. Нов рекорд на Корсуич. Това беше, хора. Ако клипа ви е харесал и искате да направя същото, но за видовете учители или нещо такова, знаете какво направите. Между другото, да, имам нов фон. Вече ще свикнете да гледате това синьо-зелено. Прекрасно. И защото си ремонтирах стаята, и тези от вас, които ми писаха, че искат да направя румтур так или просто румтур, не знам дали е так, скоро време ще направя такъв. И извинявайте, че не съм качвала повече от една седмица, но съм 7-ми клас, имам матури и за сега сме имали само 2, така че не мисля, че поне докато ми свършат матурите ще качвам някакво видео, но все пак. Това беше. Надявам се да ви е харесало. Чао!